Учениците от Велико Търново се включиха в конференцията с презентации, които показват как трябва да се опазва околната среда, за да не се стигне до глобално изменение на климата. Учениците представиха своите виждания за проблема. Решихме да участваме, защото за нас е важно да информираме младото поколение за проблемите, които се случват, свързани с климата, с замърсяването. И затова решихме, че трябва да се информира поколението и ни трябва да сме част от това събитие. Твоите връстници знаят ли как да опазят климата? Те, разбира се, че знаят, обаче не всички го правят. Също не всички знаят, разбира се, винаги има незнаещи. С това сега ще представим проблемите на глобално затопляне и други такива проблеми, които съпътстват планетата Земя и всички ще разберат. От Европейския информационен център споделиха, че тази младежка конференция не е случайна и че датата е избрана умишлено. Самата дата на нашата среща не е избрана случайно. Както знаете, през следващата седмица в Канкун, Мексико, ще се състои среща на световните лидери по проблемите на климата, където те за пореден път ще се опитат да договорят въпроса с газовите емисии. Така че ние искахме в един такъв важен за цялата световна общественост момент да чуем и гласа на младите хора по тези теми. С тази конференция организаторите се надяват младите хора да обърнат по-голямо внимание на промените в климата и да се замислят защо се случват всички аномалии напоследък, а опазването на околната среда и намаляването на вредните емисии трябва да стане основно задължение за всички подрастващи.